Купих си DJI съвсем на шега. Реших, че днес ще снимам влог за YouTube, така че... Добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Радослава или по-скоро Раца Бейби. Не знам какво точно ще ви показвам в моя YouTube канал, но това ще бъдат рандъм кадри, които на мен просто ми харесват и това е олицетворение точно на мен, защото аз съм човек на подредения хаос и затова явно YouTube канал ми ще бъде точно такъв. Надявам се да бъде такъв и надявам се да бъде натурален. Това е моя аутфит за днес. Не знам дали успявате да видите абсолютно всичко. Искам да сложа само един часовник. Като аз къде ще ходя? Аз ще ходя да работя в мола, тъй като не знам защо, но когато отида да работя в мола, винаги ми е супер приятно. Просто си взимам едно кафенце и си работя оттам. Аутфита ми е един комплект, който имам от Shein. Ако някой има интерес, мога да му напиша в коментарите или може да ме последвате в моя TikTok, където всъщност доста често качвам анбоксинг. Имам едно червено коле, което между другото е много сладко и червени обици. Смятам, че много добре се връзва с точно тази комбинация сивата. В момента между другото е 3 часа и аз не знам, честно казано, за кога ще работя. Тоест, аз обичам да работя малко по-късно. Проблемът е, че работя с хора и трябва да изпращам имейли, което е най-тъпото, защото или да се чувам с тях, защото те работят до 5. Аз обикновено работя след обяд, защото тогава ми е най-ползотворно и няма смисъл да работя сутринта, защото просто нищо не се получава. И по-добре да работя тогава, когато на мен ми е окей да работя. Забравих да ви кажа, че ходих до Мол София пеша и си поработих до 8 часа там. Си пусна да гледам Властелинът на пръстените, 3-та част, защото след един семинар астрологически, понеже аз ходя и на семинари свързани с астрологията, затова ще има може би друго видео отделно. След семинара, единия, който имахме, което говорихме за травма от изоставяне и травма от отхвърляне, просто ми дойде идея, че така в главата ми просто дойде информация, че аз просто трябва да гледам Властелинът на пръстените, защото там ще науча нещо. И сега от няколко дни го гледам и сега ми остана 3-та част. Затова сега ще си го пусна. Въпреки че днес е сряда и има Ергенът и Big Brother, реших, че тях няма да ги гледам. По-скоро ще ги гледам утре. А сега ще гледам Властелинът на пръстените, за да не го отлагам прекалено много във времето. И това е, направила съм си чай, хапнах си и... Днес е четвъртък, аз имах да свърша някакви неща за клиентите си и искам да видите по принцип моето лице хич не е в добро състояние в момента. Другата седмица ще ходя да си правя една процедура, но ще ви взема да видите как ще се случат нещата. Отида да си направя косата малко на... да си я навия, защото моята коса е изцяло права. Точно това, което виждате, това е косата ми. Напоследък ползвам един шампуан на Ina Essential, който е за пърхот или по-скоро за проблемен скалп, защото аз имам лека форма на себорен дерматит. Не знам от какво, може би от това, че се боядисвам от 16 годишна. Това е на втори ден след къпане или трети и просто ми се иска малко да сменя самата прическа. Само да ви покажа аутфита си. Аз съм ето по този начин. Планът ми се сменя и аз сега какво ще правя? Ще отида да пия кафе в мола и по принцип напоследък предпочитам да ходя къде е пеша, просто защото имам нужда малко от разходка и така или иначе вече съм се подготвила и съм се оправила. Ще отида да пия кафе по този начин. Реших всъщност, че ще си сменя сакото и ще облека кафявото такова. И след малко според мен аутфита ми ще се смени на 100%, защото има нещо, което не ми харесва. Имаме това, защото няма да се генерирам повече, достатъчно не. Имаме чехли, които надявам се да са удобни и чанта, малко чанта и това е аутфита, защото пак казвам, ще ходя пеша до мола и искам да ми е удобно.
и да ми е студено, въпреки че аз съм убедена, че няма да ми бъде студено, защото на времето следвам просто ще се завърша с аутфита, защото се смених от много яките, понеже е жега. Буквално днес е уникално якото време и аз минавам през някакви улички, които са... Не знам къде съм. Уникално е. Хората се разхождат. И между другото това да си с DJ е много яко, защото можеш да се снимаш и без да имаш някакви проблеми. Тоест никой според мен още не е свикнал, че това е някаква камера и може да се снимаш. Ако ти извадя телефона и се снимам така, по този начин, според мен ще ме гледат странно, но с DJI това не се случва. Да ходиш пеша. Проблема ми само е, че съм с чехли и трябва да ходя по релсите. Другото, последния път, когато бях при Хриси и се оплаках за това, че на мен не ми харесва есента като сезон и мразя, това ми влияе на настроението, не знам как да се обличам. Общо взето не се чувствам добре, когато е есен. И тя всъщност ми даде друга гледна точка и тя беше, че есента по принцип е периода, в който, ако си представям, че цяло лято сме умирали от жега, нали, природата не се чувства много добре от това нещо. И сега в момента е периода, в който тя се регенерира и има нужда от възстановяване, затова наближава и зимата, нали, защото снега помага на природата, нали, под някаква форма, като например и дава вода, нали, така че самия процес е възстановителен и ако аз го приемам така и уважавам природата, това ще бъде най-дея малко по-лесно за мен, така че откакто ми го каза това, между другото, май съм малко по-добре относно сезона есен и уважавам това, че без него по принцип няма как. Все пак имаме 4 сезона, 4 стихии, просто няма как. Прибрах се вкъщи и сега ще си правя нещо за хапване, като минах през Лидъл и съм си взела, защото ми се ядат кюфтенца или кебабчета, не знам, кюфте ми се яде. Имам също домат, имам и багета, която е такава с чесън, въпреки че точно тази от Фантастико няма почти никакъв чесън, често казано. Но все тая. Между другото, аз от доста време се каня да снимам YouTube видеа, просто защото ми хареса това да заснимам съдържание и смятам, че платформа като YouTube и TikTok ми дават повече свобода, защото аз не съм от този тип естетик clean girl, нали, и аз съм малко по... Аз не държа толкова всичко да е перфектно, по-скоро да съм си себе си и да показвам това нещо. И аз обичам доста често видеята ми да минават през забавен акцент, ако мога така да го кажа. И затова по принцип много ми харесва. Аз по принцип прекарвам главно времето си в YouTube, докато гледам някакви подкасти или докато гледам някакви влогове, докато правя нещо друго, защото не знам защо, но просто това ми е хобито. Не знам дали е правилно да се каже хоби, но това прави общо взето, докато готвя, докато пия кафе, докато обядам, докато закусвам, докато работя, слушам задължително нещо. Може би трябва да си взема Storytel, за да слушам книги, но както и да е. Това беше и идеята да започна да снимам YouTube. Въпреки че аз не знам това дали ще го кача, да много го кача, защото снимам вече втори ден. Имам още няколко дни, има неща, интересни неща, които ще се случат. Първо се замислих, че няма какво толкова да снимам, между другото, за YouTube, обаче след което се замислих, че всъщност моето ежедневие не е чак толкова скучно, защото аз постоянно планувам някакви неща. Живота ми е толкова, как да кажа, не е толкова скучен, колкото аз си мисля. За начало ще си смеля лук. Блендера и сме готови. Тук на каймата. Яйчице. Сега ще сложа черен пипер, чубрица, червен пипер. Аз ще си ям салатка с кюфтенцата, домат и сирене май.
Вече си имам и салатка. Това ми е вечерята, като малко си изгоря хлебчето, но нищо. Това, между другото, е зехтин, балсамико и сол, което е топ. Не знам дали някой го е пробвал, видях го в Италия, като бях, един италианец просто го направи пред мен и си топваше, което беше топ. И салатката, и кюфтенцата, и вече мога да започвам да ям. Това е днешната ми закуска, като имам пържени филийки и бекон. Този път сменям авокадо тоста с пържени филийки. Аз по принцип не ям пържено, но от време на време така решавам да си направя, защото просто имам проблем с стомаха. Но сега ще си хапна. Това е аутфита ми за днес. Този начин съм. И имам една бежева чанта. Все още нямам толкова голямо огледало, за да ви покажа, но бежевата малката чанта. В нея бях и вчера. Сега ще си сложа и обици. Едни златни и един часовник тръгвам, за да не закъснея. Аз сега пътувам към Хриси, с която ще се видя. Имам с нея среща в 12 и смятам с нея да проведем няколко разговора. Не ви снимах кой знае какви неща, то аз нищо не ви снимах от Хриси, понеже с нея имахме доста така сериозни разговори и доста неща, които искахме да обсъдим и просто по време на разговора забравих да снимам. Но обсъждахме много интересни неща, свързани с това, понеже имам един проблем с съня, който, нали, доста често ми се случва, защо ми се случва, еди какво си, еди що си. Така че доста неща обсъдихме. С нея ще направим и видео за някоя тема, която е интересна на повечето хора, така че може да ми оставите коментар, коя тема би ви била интересна да я обсъдим. Може да е свързана с деца, може да е свързана с връзки, така че каквото на вас ви е интересно, оставете ми коментар. Аз сега ще отида в поредния мол, за 3 дни 3 мола, но отивам в поредния мол да пия кафе и да свърша малко работа за клиентите, след което имам снимки в един салон и след което съм свободна. Забравих да кажа, че днес ще излизам и ще ходя на един диджей, който е много як. Мисля, че е румънец, казва се Реман или Реман. И ще се оправяме заедно и ще видим какво ще облека. Часът е 6:15 и аз току-що се прибирам от снимките, с който аз работя, тъй като аз съм маркетинг специалист и контент креатор и се занимавам с поддържане на социални мрежи на клиенти, създаване на съдържание и така нататък и така нататък. Днес имах много забавен ден с момичетата от салона, с който работя, именно Grand Beauty Boutique в град София, и снимахме много яки рилове и много забавни. Много си харесвам работата, защото буквално мога да се смея с часове с тези хора. Аз си избирам с кого да работя и съм много благодарна, че и те избират мен, защото наистина много ми е готино с тях и буквално станаха много яки неща. Сега трябва да се изкъпя с косата. Аз днес си направих ето тази опашка, като използвах гел на Got2b, но под гела си сложих едно олио, защото да може самата ми коса много по-скоро да се хидратира. И сега ще отида да се изкъпя. Между другото си взех и маската на Миаманте, взех си малкия вариант. Аз по принцип не знам защо, но винаги си купувам минита. По-скоро имам някаква обсесия към мини неща и не знам, доста често си купувам минита, което е много странно. Но да, сега ще отида да се изкъпя. Все пак да ви покажа моя аутфит, който се състои от ето тези супер готини тушки, които са между другото от Trendyol. Така. След което имаме дънки, които са не знам откъде. Сако от Zara. И това е не е потник. Това е просто един
Шал, който аз много добре ми се върза тук на тази визия и реших, че ще си го нося така днес. Това е и тази чанта. Да не забравям, която е от Shein. Положението днес хич не е хумористично, защото има леко натравяне, но нямам проблем. Започвам с едни ленти за глава, които си поръчах. Те са малко по-широки и има 3 цвята. Една бежова, една кафява и една черна. Имам един топ, който си поръчах. Не съм си поръчвала между другото от този скрит магазин. Надявам се да ми стане топа. Изглежда доста добре. Това е Viral якето от Zara, само че от Shein. Между другото изглежда доста добре това яке. Но между другото стои добре. Вие дали бихте дали 110 лева от Zara или бихте си поръчали от Shein? Аз и двете би ги направила, но в момента си поръчах от Shein, защото просто това яке не беше кой знае колко и must-have и затова прецених, че мога да го изчакам. Не е било нещо, което супер много да искам, просто защото е viral, реших да си го взема. И цвета много ми харесва. Аз имам с истински косъм яке, с неистински косъм и това е още едно кафяво, което си го поръчах, защото е топло кафяво като нюанс и исках такъв тип, даже има си копче тук. Между другото не изглежда зле. Не е зле, честно казано. Сега с сестра ми ще ходим до един магазин да й купим на нея яке пухкаво, ето такова, обаче с естествен косъм. С сестра ми сме на Еленци, където ще ходим да вземем и яке. Помахай на камерите. Стига маха. Не пуши в YouTube. Вода с малко ябълки и ясък. Ясък. Това е мачата, да. Тя явно очакваше нещо друго. Между другото, мачата не е толкова лоша. Но просто човек, който не пие по принцип мача, не осъзнава, че вкусът е малко по-пясъчен. Здравейте! Днес е неделя и като ангажименти имам да отида на репетиция и след което да отида на участие с Деси Добрева, тъй като аз съм завършила български народни танци и понякога ходя и на участия. Днес не знам какво ще снимам. Сега си правя сутрешната рутина, закусвам, закусих принцеси и ще продължа с ежедневните ми неща. Имам да оправя малко вкъщи и така. Това съм и сега ще тръгна към... това е моя outfit, между другото. Сега ще отида към мястото за репетиция, за да може да се подготвим преди самото участие, защото аз не съм била на участие от доста време и ще видим сега как ще се случат нещата. Аутфита ми е basic по този начин, като ще си сложа конвърски и това е моя аутфит, а сега тръгвам. Да, сега точно казвай. Вече пристигнахме в Радомир, нали? И носихме тъпа на двете. Да, двете носихме един тъпън. Какво каза?
Държахме го заедно. Да, държахме го заедно. И сега ще се оправяме за участието, като Илянка трябва да се гримира. В момента тя се чувства неестествено пред камера и затова прави нелепи неща. Ай, Вайло, яде. Стига снима. Ти искаш ли да участваш в влога? Добре, няма да участва. Не, той не по-ще ми иска пари за авторски. Да, така. Работи. Да. Ще си играе на вола. Добре, да снимам малко. Така. Лене? Ами нали искате натурално? Ето ви. Може след това да го излежиш такова, ще сложиш... Да. Да, ще си седна като И Преслава! И Васил Левски отгоре. Ау, какъв си патриот. Така, вие ли сте им представили? Защо билетите струват толкова много? Моля, отговорете на този въпрос. Болна тема, моля ви се. Не мога да За... Какво са? Waterproof. Да, а моите? Гледайте. Защото не иска да си обущи където е. Днес е понеделник, чакайте, че не знам кой ден е. Добре, че снимам, за да знам всъщност кой ден е. И часът е 11 и нещо, аз съм станала към 9, закусвах, ходих до магазина, снимах няколко видеа за клиенти. Това ви казвам, че е тежко, а по-скоро ето. Ивка бебе. Снимах няколко видеа за клиенти и сега се изкъпах, защото към 2 часа имам час за лазерна епилация и може би ще си правя и карбонов пилинг на лицето, но ще го решим в последствие, защото, както вече споменах, лицето ми не изглежда много добре. Имам по принцип петна, които когато нося грим не се виждат, но реално ги имам и реално се виждат и реално са на лице. Така че изчаках да мине лятото, за да започна да си правя някакви процедури и да видим какво ще се случи, дали ще има някакъв ефект. А сега имам да снимам още 2 видеа, затова отивам да си суша косата и да довърша видеята за клиентите си. Правих да кажа тук, но от няколко дни обмислям това аз да си направя разграждане на устните, защото те не са много големи, но просто аз виждам една асиметрия, която по принцип я имам и няма какво да направя. Когато преди 2 години една и нещо си направих операция на носа си, разградих устните и всъщност доста се харесвах и сега доста обмислям това дали да не го направя отново. Напишете ми в коментарите според вас дали няма да бъде по-добре, въпреки че има хора, които са защитници на естествената красота, такива, които нямат проблем с филърите. Не знам дали мнението ще бъде обективно, но може да го споделите. Правиш ли си? Един път, няма толкова нужда. Не съм имала акне. Черните точки повече на чистването си. Защото мога и сама да го правя, нали? Как се едва по лицето. Приключих с процедурите, които си правих на лицето и лазера. И искам да кажа, че това буквално беше най-безболезнената процедура лазерна, която аз съм очаквала. Аз по принцип смятах, че ще ме боли малко повече, но буквално аз не усетих абсолютно нищо. Буквално нищо не усетих. Карбоновия пилинг също смятам, че наистина много добре ми се отрази. Не знам вие какво мислите, но аз смятам, че това е топ процедурата. Салона, който аз посетих, се казва Pink Dolls Aesthetic. Ето тук ще ви оставя информация, скриншот на салона. Така че със сигурност ви препоръчвам на 1000%. Буквално беше уникално. И след 45 дни ще дойда да си направя втора лазерна процедура и може би ще направя още веднъж карбонов пилинг, защото наистина много ми хареса тази процедура. А сега ще ходя до вкъщи да си взема лаптопа и ще отида да изпия едно кафенце и да направя някои неща.
Време да завърша своя влог, който беше доста голямо предизвикателство за мен, просто защото ми е първи влог. Не знаех какво ще показвам, не знаех дали ще има какво да покажа, явно е имало, даже много неща изрязах. Искам да се извиня за това, че на места използвам микрофон и на места не използвам микрофон, което така. Ще се постарая това да се подобри. Който е стигнал до края, искам да му благодаря първо, че е изгледал целия ми влог, и второ, ако са ви интересни такъв тип видеа, понеже аз смятам да качвам в моя YouTube канал неща, които на мен ми харесват, а именно да слушам за психология, за анализиране или за по-дълбоки теми. Обичам да гледам влогове, кой какво прави. Общо взето това са плановете ми. Ще имам също така по-гърли неща, защото аз съм и гримьор и със сигурност ще покажа грим. Ще имам неща, които съм планувала да снимам, като например операцията ми за носа. Бих искала да знам какво би ви било интересно на вас, да ми напишете в коментарите. И ако имате желание, може да ме последвате в моя Instagram RatsaBaby27 или в моя TikTok, където по принцип качвам по-натурални неща и по-често, който отново е RatsaBaby27. Ще се видим следващия път.